неудачни опити, не трябва да заснимаме. Ние ще извадим само удачните. Ще вземем само най-хубавото. Да. Не така. Пазете се само да ни направим някоя биля. Лекичко сега. Лекичко. Лекичко, Андрей, за да може да се изправи това спирачката. Ей, сега ще заснемаме и товарът. Ето тук 250 кг. Да, малко. Сега искам да ида от другата страна, защото по-добре ще се вижда от слънцето е срещу количката. Ми стига му толкова, Андрей. Пазете се. Снимам, да. Това е. Въобще не мръдна. Не мръдна. И въобще не мръдна. Това е в реално време. За съжаление, Какво? Втори опит не мога да направим. Нямаме да уважа. Защо да не можем? Андрей, можем сега да я свалим с мотокарът и може да ние дигнем толкова, или ти се страхуваш заради въжето, втори път ли да? Сега за сваляне трябва пак да вземем друго въже нормално. Да. Пазете се там да ни удари някой краката. Надяваме се, че няма да падне този път. Аз мога да направя един опит. Дайте ми един лос. Ще натикна спирачката и ще я пусна. Пазете се отстрани обаче. Бачо найде, не пази се да ни те затисни там. Значи би трябвало да се бръкне между пружината и това. Пазете се, пазете се. Всеки път захваща се.
Чакай сега само да го взема малко по-отблизо да го погледнем. Ето, ако искаш тези, засними засечка, ама от тази страна. И от тази, и от тази, който... Значи сега... То от тук няма да се вижда много. От тук ще се видиш. Ма светлината е там. Не, аз от тук застане. От тук ще се видиш. Как малко? Дали ще кажа да те пусна това? Да пусна моята лампа. Хубаво, че някаква работа излезе. Аз ще пусна тук нейната лампа. Тя си има, добре, нищо. Да, тук са следите, където се виждат от спирачката, дето е за хванала. Решава спирачката да тръгне надолу. Еми, нали това е целта на... Просто не е много як. Просто ние разреши да... Още вчера, като монтираме скачах тук отгоре, това се лечи, че държи стабилно. Значи сега, аз очаквах, че втория опит няма да можем да направим, ама ще можем. Ще можем. Ще можем. Тръбата не се намачка много. Че са не намашкалата. Да спирам ли камерата? Спирай камера. Сега, Ранга. Чакай сега малко. Може така да го направиш, да го свалиш. Чукайки, нали да го свалиш. Гол! Внимателно ръцете там, внимателно ръцете. Добре. Да се надяваме, Аз че... сега това в компютъра и